Дами и господа, този поздрав е специално направен от Захарина за Васко и за нейните деца Вилюлета, Ани, Ради и Богдани. Специално за Васко Боса, за най-добрия в Петърница, за Васко Боса от Захарина, Лалё Продъкшън. Семейство от Петърница, поздрав керава ромеске от Васко Боса, кај си патрони ромален ми фамилија масаренту маре мосте и симан будбари фамилија капа барафту мен вали гърми. Бикнел всичко сам, постигнал сам се издигна. Има жена къща пала и най-красивите деца. Вали гърми на воза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Викнела се северно и южна България. Захария, шампионката ти Шунен Словакероа, наш тимперавен на Роме Джамбазе.